Твой ден се завръща след рекламите. време за политическия разговор в тук. Некакъв е да е обаче. Този път тук няма политиози или социози, а математик. Професор Огнян Кунчев от Института по информатика и математика Камбан за новата политическа ситуация в 50-я парламент и за математически анализ за евентуална подкрепа на втория мандат ще си говорим с числа и възможности. Сега, господин Кунчев, здравейте, професор Кунчев, благодаря, че приехте поканата. Чувал съм за математически теории, чувал съм за теория на игрите, за теория на конспирацията дори. Обаче за теория на коалициите до сега не бях да. чувал. Разкажете ни повече. Винаги има първи път. Теория на коалициите, да, тя е една подтеория на теория на игрите, която е много известна теория. Тя стана особено популярна с онзи филм за Джон Неш, ако си спомняте. Да, <към> въобще е доста, до, доста филми експлуатират теорията. Да красив ум беше филма. и е, там той е един от създателите на основните резултати в теория на игрите днес. Става дума за 50-те години на миналия век. Тук, фактически, това, което наблюдаваме, нали, което се случва в парламента сега след изборите, е една игра. Играта на създаване на коалициите. И тя може да бъде моделирана с, с различни математически модели. И сега, тези модели са пред нас тук. Вие вчера вечерта късно успяхте да ни ги изпратите. Нека да видим, моля ви, първата графика, която ни изпрати професора вчера вечерта. Така, теория на коалициите. Какво виждаме тук? Аз само ще преведа на нашите зрители, че виждаме. Първата, първата, първото моделиране, страх от непреизбиране. какво означава това на първо място? Значи да започнем най-напред в първите колони. Какво виждаме броя на местата в парламента? Броя на мандатите, което всяка една а, партия има. Към момента, които, към си момента си дозната, каквато е в парламента в момента? Много важна забележка. Значи това, което виждате, стана еднака, а, просто стана един голям каламбур сега. Тук ние вместо ДПС имаме ДПС редуцирано. <сълзвър> значи, една нова партия практически. Ето вижте, тя има в момента 23 гласа. Останалите 24 гласа, мисля или колко, те отидаха в една нова подгрупа, която е независими. Които са реално най-накрая е сложен. Да, това е да, така е, но тя не е организирана. Тя няма право да участва в формирането на коалиции. Вижте, това вече доста така изкара отруслото нещата. По-нататък имаме една преразгледана група БСП, от която един от депутатите е отишъл пак в независимите, а пък тази, която изчезна величие, тя вече също се включи в независимите. Значи имаме една нова формирана група. Сложността тук на моделирането идва от това, че независимите те не са нормална, нали? не са нормална такава mm -hmm. партийна група, а са <към> просто като а, е, някакво във втората колонка виждаме а, номинално колко броя депутати има всяка една Виждаме от депутатите, а това процентното участие е именно основата на броя на депутатите им. И сега, тук най-важното е третата и четвъртата колонка. Да, да дойдем на основната идея на този модел, който е доста известен и популярен сред политолозите, които се занимават с моделиране. Това е моделът който, а, на, Фереджо, на Берн и Фереджон, който се основава на страха от непреизбиране на партиите. Значи този процент, който виждате там в тази колонка, третата колонка, показва колко силно се страхува една партия от непреизбиране на следващите избори. Ето вижте, ГЕРБ, да речеме, те не се страхуват толкова много, защото имаха общо взето... Тук да. най-силни най най са. Има такъв народ ГЕРБ СДС и Възраждане. ГЕРБ СДС, са, така, те са силни. А, относително ДПСН са слаби, защото вече се разпаднаха и те нямат толкова Значи, практически все едно не бяха преизбрани добре на предишните избори. Тук тази колонка се формира до голяма степен на основата на това, което 2023 година е било и сравнено с 2024 година. Нали? Това е идеята. Mm. И тук показва, че, например, БСП и те се страхуват доста, защото загубиха доста гласове. Също много се страхуват и ППДБ. Вижте, те са паднали до 45%. Добре, а четвъртата колона им показва вероятно за участие в коалиция всяка друга партия мандата носител. Това е продукта тук на... този... ДПС е едно, така да ги наречем, на хората, които останаха в партията, като че ли имат така най-голямо желание за участие в коалиция. Това е резултатът от uh, метода. Това е резултатът на модела и той показва колко процента, в проценти е изразено силата на желанието им да участват в коалиции. Ами виждате колко силно е новото ДПС. Иска да участва. В смисъл, иска да участва в коалиции, защото те с този удар, който беше нанесен, те фактически трябва да, да драпат. Също силно е желанието и на БСП, защото те също са. Сега, да, точно заради тази тема, да минем към следващия слайд, който ни покаже, вероятно, за формиране на трони коалиции, може би нещо, което най-много ни интересува. По модела, същия модел, какво ни казват резултатите? Така. Сега нашите зрители виждат. Вариант за коалиция. Продължаваме промяната. Герб 70, ДПС, 25%. Продължаваме промяната герб 70 Възраждане, минимален 6,8%. Да. ППДБ, герб 70 БСП-20%. И ППДБ, герб 70 има такъв народ 10%. Да. Защо излиза, че а, една тройна коалиция, на промяната герб 70 ДПС, има най-големи шансове за а, реализиране на тройна коалиция? Ами това е на основата на именно на техните страхове. Ето, вижте там една от тях. Има силно, има много силно желание да участва, защото ако не участва, имате преди третата поред. Отгоре надолу, коя uh -huh. поред ме питате фактически? Питам ви за, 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 за първата точка в слайд. Най-първата ми вижте, ето вижте, там ДПС е едно, би го нарекал. Uh -huh. Той има много силно желание за участие в такава коалиция. То, а, как, И ППДБ също има силно желание за участие в коалиция. Те двете вдигат процента. Да, да разбирам, върз... че а, а, вероятността за най-малката вероятност за създаване на ена, т, а, тройна коалиция за правителство, продължаване промяната ГЕРБ 70 възраждане е най-малък резултат, защото възраждане първо няма страх от избори, Второ, няма, нужда, няма желание да се коалира с Ми, И Герб 70 няма кой знае какво желание. Те, ако си спомняте, там процента на страха беше 76%. Добре, четвъртата графика, моля да видим сега в момента, вероятно за формиране на четворна коалиция, нещо, което много отдавна не е виждано в а, а, България. Не е толкова отдавна, също като се замисля. Да Има най-тряб шанс. Предвид. Имат... Значи, имайте предвид тук, че това тя не е минимална коалиция. Тоест, тук, тук те са а, четворна коалиция повече, отколкото трябва. Значи само три евентуално в тези случаи, които виждате, само три партии биха направили коалиция. А тук е с е, една допълнителна. Четири плюс. Допълнителна, допълнителна партия. Добре, най-висок шанс с продължение на промената ГЕРБ се ДПС и БСП. БСП Те, това вече да. е пълна манджа с Горозбирата. Ами виждате, да. <сълнително> така политически звучи верно. Обаче виждате, че и ДПС е едно, и БСП имат силно желание за участие, и ППДБ имат силно желание за участие. От тук идва и големия процент, съответно. След това, като погледнете, другите са с доста по-малък процент, понеже там ГЕРБ СДС не е толкова и възраждане не са толкова. Последните два реда погледнете. Те толкова силно не драпат да участват в коалиция. Сега, видяхме ги трите графики, обаче големият резултат от тях, т.е. това, което мога да обобщим, какво е? Че политическите партии се движат на първо място от страха от непреизбиране. Това е според този модел. Това е малко едностранно, разбирате ли? Но но Експертите този модел, могат да го отчитат. Да. Този модел показва, че партиите, които се чувстват силно в приеми в евентуални следващи избори, влизат в силната позиция при преговорите за съставане на правителство и в момента. Така ли? Това ли ами, показва математиката? <към> математиката показва тук математиката преди всичко е за това да наблегне на момента на страха от непреизбиране. Значи съвсем едностранно, но дава на експертите, както се казва, една патрица да си вземат решение, кой съответно, коя коалиция би победила. Само това, повече от това не може да се иска. Аз не мога да ви предскажа, нали, коя коалиция ще стане. Е, това е... Експертите ние им даваме една патрица. Ако вземат още една патрица, вече ще могат да се подпират. Само последен да... въпрос. Използват ли политическите партии а, а, такъв тип експерти? Допитват ли... в България ли? Да. Не, в България аз не знам да използват, но по света това е един много използван модел на Барон Ив. Добре, много ви благодаря на гости. Да, ни беше професор Огнян си... Кунчев, Институт по, математи... по информатика да. и математика Камбан. Представихме една нова за мен теория, теория на коалициите, възможностите, математическите възможности за съставяне на формиране на четворни коалиции, на тройни коалиции и въобще а, а, възможностите за реализиране на втория и на третия мандат. Разбрахте страхът от предстоящите избори в вървене на горе и на този